Приказка за морската звезда, за Катя. Някъде далеч от тук, на брега на океана, един възрастен човек правеше своята обичайна разходка по плажа на зале слънце. До неотдавна бе бушувала страшна буря. Небето преливаше от ярко-червено в оранжево, а вълните, сякаш вече уморени, нежно галеха брега. Възрастният човек се наслаждаваше на гледката, с удоволствие вдишваше морския въздух, който сега изглеждаше сякаш още по-чист. Беше се замислил за нещо свое, може би много важно, когато забеляза по-нататък на плажа едно дете, което взимаше нещо от пясъка и после го хвърляше във водата. Възрастният човек предположи, че това е може би по-различно от игра и воден от любопитството си се запъти към детето. Когато приближи, той забеляза, че момиченцето взима изхвърлените от бурята на брега морски звезди и ги хвърля обратно в океана. Едва сега старецът забеляза, че целият плаж бе обсипан с стотици, може би хиляди морски звезди. Момиченцето сякаш не го забелязваше. Старецът си помисли нещо и попита: „Какво правиш? Ти си само едно малко момиченце. Не би могло да промениш нещата.“ Момиченцето го погледна, взе една морска звезда от пясъка, хвърли я в океана и каза: „Ами аз току-що промених нещата за тази морска звезда.“ Това е приказка за Катя от Чичо Васко.